Станал си собственик на 2 къщи. Чудна работа! От години все съм живял без къща, а сега имам 2. Абе, не мога да спя в 2 къщи, бе, мила. Добре! Наемам къщата! Лего! Ей, наема! Това наема, бе! Бах ти дом! Въши! Твоята лакомия ни изяде приятелството! Фукнята ти го изяде! Ламтеше да се фукаш с тая къща! Тая къща е наша! Тая къща е моя! Боже! Каква красота!